Здравейте хора и добре дошли в първото видео за новата 2024 година. Надявам се тя да бъде успешна за всички вас, а също да станем свидетели на вълнуващи събития на хардуерния фронт. Ние обаче още не сме свършили с изпращането на миналата година. И както ви обещах е време за второто видео от серията Най-добър хардуер за 2023 година. Този път ще се фокусираме върху видеокартите. Говорейки си за най-добър хардвер, днешното видео е направено със съдействието на Yon Computers. Вашето място за избор на хардвер и геймърска периферия. Разбира се с код за стъпка AndroVlog. Кои са най-добрите видеокарти, които може да си купим днес? В края на 2023-та, началото на 2024 година, в различните категории, най-вече съобразени с бюджета, с който разполагаме. Ще започна, разбира се, с най-добрите карти от бюджетния клас. В началото на годината направих подобно видео и тогава основните съпъници са бяха RX 6600 на Radeon и Nvidia RTX 3050. Тогава цените бяха по-високи, отколкото са в момента и дадох преимущество на картата на Radeon, защото при равностойно сравнително представяне тя беше с 100 лева по-ефтина. Как обаче стоят нещата днес? Двете карти продължават да си успорят първото място в бюджетния клас, но цените сега са още по-низки от тогава и двете карти могат да се намерят под 500 лева, което разбира се е много добре. И двете карти са 8 гигабайтови, което ги определя като стабилни за Full HD гейминг. RX 6600 продължава да е по-ефтината от двете карти, обаче разликата се е смалила. И този път тя е по-скоро 50 на лева за средните модели. За тези малко пари отгоре картата на Nvidia предлага по-добрият NVENG Hardware Encoder. Това няма пряко отношение към представянето в игрите, но ако използвате компютъра за запис на геймплей, ако искате да бъдете стример или ако, както мен, обработвате видео, тогава енкодера определено си заслужава тези 50-ти на лева отгоре. Така че този път давам първо място за най-добра бюджетна карта в края на 2023 година на. Nvidia RTX 3050. Само да отворим една скоба. Съществуват по-ефтини, разбира се, варианти, като например все още може да се намери. GTX 1650, 1650 Super, 1660 Super, 1660 Ti и така нататък. От страна AMD имаме карти като RX 6400, RX 6500 XT, но всички те струват плюс-минус около 400 лева. Тоест не са чак толкова по-ефтини в сравнение с двете, за които вече споменах, но за сметка на това всичките са 4 гигабайтови, карти с изключение на 1660-ките, които са 6 гигабайтови. И като цяло... Те са компромисен вариант и не си заслужават тези между 50 и 100 лева отгоре, които а, бихте дали за двете карти, които вече споменах и поставих на първо и второ място. Също като при нашата класация за процесорите, така и тук следващата категория са карти от средният колонящ към бюджетен клас. Това са карти за безкомпромисен Full HD Gaming, които обаче все пак идват на една разумна цена, по-скоро бюджетно. Безапелационно в тази категория поставям на първо място картата на Nvidia RTX 4060. Претендентите за тази титла са всъщност страшно много и след малко ще обясня за някои от тях водещите. Но първо, RTX 4060 е отново 8 гигабайтова карта което е ОК okay за Full HD. За разлика от 300-та серия, тук от Nvidia за момента не са преценили за нужно да пуснат 12 гигабайтова версия на точно тази карта. За сравнително разумната цена от малко над 700 евро. Тази карта ви дава превъзходно представяне на Full HD гейминг, както и не лошо представяне на 2K, въпреки че 2K не е нейното предназначение. Бидейки карта на Nvidia, тя идва с пълен пакет бонуси, като NVENC Encoder, за който вече споменахме, NVIDIA DLSS и превъзхождащо представяне спрямо конкуренцията, когато се отнася за Ray Tracing. Нещо, което не споменах при 3050-ката, просто защото на толкова ниско ниво Ray Tracing изобщо е безпредметен, но тук вече има смисъл. От страна на червения отбор имаме доста альтернативи, Както по-ефтини, така и по-скъпи от 4060-ката, но най-близки като цена и като представяне в игрите са картите от предишното поколение. RX 6700 XT и RX 6750 XT. И двете са 12 гигабайтови карти. 6700 XT е горе-долу на същата цена като 4060-ката и има малко по-слабо представяне в игрите. Докато 6750 XT има малко по-добро представяне в игрите, но пък е и по-скъпа. Идва на цени от около 800-850 лева. Официално второ място в тази категория взема RX 6750 XT. Като главна причина да я предпочитете нея може да бъде 12 гигабайта памет, които биха могли да са от полза в някои сценари, в някои ситуации. Време да погледнем как стоят нещата в същинския среден клас, който в настоящето състояние на пазара се закотвя точно на цената от около 1000 лева. Какво може да си вземем за тази сума? От страна зеленият отбор тази категория се взема от RTX 4060 Ti в 16 гигабайтовата и версия. 460 Ti има и стандартната 8 гигабайтова версия, която идва за около 900 лева, но тя не си заслужава парите според мен, ако ще взимате 8 гигабайтова карта, по-добре се спрете на далеч по-разумната като на нормална 460-ка, за която вече говорихме. От страна AMD Radeon като основен претендент в средния клас поставям RX 7700 XT. Това е 12 гигабайтова карта, която идва на приблизително същата цена като 4060 Ti 16 гигабайта. Малко над 1000 лева. 7700 XT обаче се справя малко по-добре в игрите, а също така, макар да има 12 гигабайта памет, тя притежава 192 битова шина, докато 4060 Ti има същата 128 битова шина, като на по-малката си 8 гигабайтова сестра, което ме кара да бъда скептичен така че в тази категория поставям на първо място Radeon RX 7700 XT Следва моята любима категория висок клас, но не най-върховия клас картата, която безапелационно ще поставя тук на първо място взима и едно допълнително отличие. Това е моя личен избор. Аз и през изминалата година отложих закупуването на нова видеокарта но ако трябваше да избера карта през 2023 и да си я купя с моите собствени пари. Това е видеокартата, на която би се спрял. Говоря за RTX 4070 на Nvidia. Да започнем с това, че това е една от най-добре представящите се карти в игрите. По-добри от нея са само много по-скъпи карти от върховия клас, за който ще споменем след малко. Нейната цена е около 1350-60 лева. Това не е точно ефтино, но не е и безумно скъпо пак казвам, всички карти, които се справят по-добре от нея, са на значително по-високи цени. Картата има пълния списък от предимства на Nvidia, които в този клас даже имат още повече смисъл, отколкото в по-низките класове. Говорим за Ray Tracing, DLSS, както и NVENC Encoder, което я прави отличен избор не само за геймари, но и за създатели на съдържание, за стримари, за хора, които монтират клипове като мен и така нататък. Единственото слабо място, което отдалечава 470-ката от това да бъде перфектната видеокарта, е факта, че идва само с 12 гигабайта видео памет и 192 битова шина. А наистина, ако на същата цена можеше да бъде 16 гигабайтова с 256 битова шина, а, ще ще бъде перфектната карта. Но така или иначе, разлика ще усетите най-вече на 4K резолюция. От страна на AMD тук мога единствено да поставя RTX 7800 XT. На първ поглед тя има всичко, което липсва на 470-ката. 16 ГБ, GDDR6 памет и 256 битова шина. И на всичкото отгоре е с 100-150 лева по-ефтина. Не е лош избор, нали? Като представяне в игрите, обаче, тя изостава от RTX 4070, което отрежда и нейното второ място в класацията. И накрая, нека видим какво имаме във върховия клас. Първо, нека разгледаме претендентите. RTX 4070 Ti взема странно междинно място между върховия и високия Класа. Своята цена от 1800 лева тя е значително по-скъпа от споменатата вече 4070. Но като представене според мен не си заслужава увеличението на бюджета. Още повече, че също като по-малката си сестра е само 12 гигабайтова и да дадете 1800 лева за 20 гигабайтова карта, а, хайде няма нужда. Само за протокола да отбележа, че альтернативата на AMD за същия бюджет, около 1800 лева е RX 7900 XT идва с 20 гигабайта памет и 320 битова шина. Въпреки това обаче в игрите се справя по-слабо от 470 Ti, даже на резолюция 4K, така че няма голям смисъл да си я взимате и нея, освен ако не работите нещо специфично, където тези 20 гигабайта памет биха били предимство. Но за гейминг, според мен, нито едната, нито другата са разумен избор. Накрая, на самия връх на хардуерният Олимп, стоят три претенденти. Двама са малко по-ниско. За около 2500 плюс минус няколко стотин лева може да се здобиете с RTX 4080, 16 ГБ 256 бита или претендента на AMD RX 7900 XTX. Това е най-върховия модел на AMD. Притежава цели 24 ГБ видеопамет и 384 битова шина. А на самия връх като най-добре представяща се видеокарта в света към днешна дата стои недостижимата RTX 4090. Също 24 гигабайта и също 384 бита и 1000 вата захранване. Цената на 4090-ката обаче също е върховна, като тя е два пъти по-скъпа от другите две карти. Може да се открие за над 4000 лева. Някои модели даже са над. 5000 лева. Така че, независимо от нейните предимства, RTX 4090 няма да бъде моя избор и препоръка за върховия клас. Може би трябва да обособим отделен клас само за тази карта, защото тя наистина няма аналози нито като цена, нито като представяне. Моята препоръка и първо място във върховия клас ще отиде за нейната по-малка сестра RTX 4080. Като представяне в игрите тя се справя по-добре от своят конкурент, върховото изпълнение на AMD RX 7900 XTX плюс останалите булагинки, идващи с Nvidia, за които вече споменахме в предишните карти. Относно Radeon RX 7900 XTX не я биха е препоръчал само в случай, че имате начин по който да се възползвате от тези 24 гигабайта видеопамет или успеете да я намерите на някаква много добра цена. В останалите случаи по-скоро бих се въздържал. И така, хора, това беше моята класация за най-добрите графични карти за 2023 година. Казаното ще бъде актуално още известно време и през новата година до появата на следващите модели. Ако сте пропуснали моята класация за най-добрите процесори през 2023 година, поправете този пропуск, като цъкнете на видеото ето тук. А с вас ще се видим съвсем скоро отново. Чао, чао!